će preko na 2017. godine zapušteno mi sa protokolarnim sredbitom s jednom malo osvrt za aktivnosti kada 2016. godine i ono što se predvijeti po 2017. godine. Solitotna opštinata Komanovo biše prv organiziran subjekt koji ga podržuваше нашето движение. Именно и нашата първа акция, Менкова колива 2014, беше направена точно с Солито, където покрай акция ще от Комонова и Скопия участвували солитници в общината Комонова. И той тази работа в континентите си продължи в теко на 2016 година. Инако за ваше информиране в теко на 2016 година, пък хронологически кажем, хумански акцияши и годината е започна с хуманитарната акция Биди хумани подари, къде що имахме някъде около 249 интернации за социално най-загрязаните семейства, които имат деца с опасни потреби. Та акция ти продължи. Ова година върна нова форма. Веднъж, като започнахме тренинг процес за едукация на млади волонтери, процес, който трае, именно той процес според нашите приоритети трае 5 години. И тук се дело той тим. Понатаму, заедно с общината Комана, ние направихме проектът Еко Комана 2016 година, кои започнахме къде на 5 юни, а завършихме 24 юни. И по това следа активности, солидарна хуманитарна работна акция в Сърбия, в Кралево, къде ще участвувахме на разчистуване от последиците от поплавите от март месец 2016 в Кралево. Никакво се лош контекст, веднъж от таква акция, кога се вратихме в Комонова, в Скопи се случи, така да ние практично от 9 август до 24 август участвахме със своя екипа, където практично работим на 12 дни.